Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате на сигран The Forest. И преди да започнем с което и да било, дайте първо да поспим. Така. Morning beautiful. Продължаваме, пичове. Предния път, ако някой от вас помни, ходихме да се бием в една пещера, където се бихме с нещо като... Не знам, някакъв по-особен канибал, който някакъв мини бос или не знам какво беше, някакъв си Little Piggy. Не го знам. Някои от вас ми казаха, че той ще се прероди и ще бъде този път на повърхността. Не знам това колко е вярно, но това ме притеснява, понеже аз в пещерата едва ми издържах. Просто ще виждате, в момента нямам никакъв армър. А някой, ако се чуди това кога е станало, това стана по време на стрим и няма да го качвам, защото беше по време на стрим. Да си знаете само, ако някой се чуди защо го няма този момент, битката с това прасе беше наистина ужесточена, сигурно 10 минути се бих. Така. Сега да нафарим малко от тези тук. Ядеме. И трябва кой се търса армър и Rabbit Fur имаме. Трябва ни Rabbit Fur още. И да отидем в някоя друга пещера, понеже да, там видяхме, че е някаква много трудна. Ще накрая срещахме от ония многото крака. Аз няма да взе да направя... Oh, what the fuck, аз даже нямам и такова, нямам и... и такива. Не. Аре да, нали така трябваше? Значи това... Часовник... и молотов, а. Нещо бъркам. Не бъркам. А, защо бъркам някъде? Я момента ви да... Аз събрах рецептата просто. Експлозиви ми трябват. Така. Та някой от вас ще ми се смея, ама забравих какво да направя. Ето рецептите не бяха тук. Така. Weapons... Simple Bomb. Алкохол... Е, алкохол просто. Аз молотовка слагам. Какво не съм служил? Повече часовници нямам. Трябва обаче да я направим лепкава, понеже така няма да ни свърши много добра работа. Три сапове, добре. Там е такова. Три сапове ли нямам? What? Holy fuck, как са свършили тези, бе? Те бяха милиони, милиарди, безкрайни. Как е възможно да свършат? Лелей, добре. Значи трябва да ходим да калвем. Дайте ще свалим този лок. Добре, взехме три сап. Само един. Добре, нека направим още няколко. Е, защо не дърпва това чудо, бе? Леле, върху самолета. Преди дърпваше повече. Поли така ми се струва. Да дърпва много рядко. Влезех два. Три вече. Я, би трябвало да ми стигнат. А? Едно, две. Аз тук няма. Момент. Аз се мудя, напипам. То. Той сме. Три бомби и трите са лепкави. Така. Сега мога спокойно да отида на някъде и да потърся малко някакви неща. Ще тръгна от тук точно напред. Ще вървя само напред. Да видим докъде ще стигна. Надявам се да не е до подкушата, защото... Само съм си изгубил времето. Принципно сега не съм си губил време много. Освен това да гледаме за дупки. Ама... често казвам, изобщо не ми се влиза в този епизод. По-добре да не влизам, защото нямам армър. Трябва да си нафармя първо малко армъри. Оу, плашило. Капъм! Дай малко главички, бе. Добре, аз съм фул от тях. Пак и... ще вляза. Охлак!
Само да разгледам. Ох, тази корените ли бе? Защо има зъбчука? Изобщо има ли някой? Ива той да няма. Ей, пичове! Уау! Майната ви! Умрете! Плат, плат, плат! А, дайте с модерн акса, бе. Оли, не ви виждам. Де, брат? Елате тука, бе! Кога? Добре. Погина. Хвали ми малко кръв, но живи и здрави. Така. Тази пещера не съм бил до сега. Уау. Мъртви тела навсякъде. Така ли? Добре, добре. Я ще ви натръшкам вас. Вие хора ще убивате, така ли бе, мръсници? Ох, с кръв съм трябва да се измия след малко, защото ще се инфектирам пък аз. Някой ми каза, че така се прави факличка. Дайте да направим. Мен просто ме мързи да правим, ама да сапа, може да се отваря. Ау, може. Брей. Да, защото това по-яко, бе. Опс. Така. Да разгледаме насам натам. Някакъв звук с едно нещо сега локва. That's not so cool! Ай, гадно! То трябва да отварям някакви изрудски неща. Ооо, тук трябва да има нещо, май. Трябва да видим. Заме! Не, няма. Тук. What? Така. Аз имам 4 динамита, защото изхарчих няколко в предната пещера, както казах, като се бих там. А, картинка! А, това е она, дупката! Ей, такова чупих и миналия път. Та дупка е много малка, нещо не ми харесва. What? What the hell? What the hell? Какво е това там? Какъв беше този звук? Защо има кръстове тук? Защо това... Защо за Бога това е толкова страховито? И чуе! Тук има нереални гадни звуци. Аз нямам армор и предпочитам да се чупя. Не май за препоръчване да влизам без армор. Предния път едва не умрях с фул армор. А са без никакъв... Не, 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 не. По-добре да се върна. Да. Някой друг път ще продължим напред. Сега по-добре да се върнем. Включи се и с кръв и да не се инфектирам.
Само дърво не е станало нощ. Това го много мразя, добре. Така като гираме ден. Ох, да ви фак. Ох, още ли са построили? Или те са отпреди? Няма идея, но ми трябва... Трябва ми някъде да се измия. Така. Добре, казахме само напред и напред. Те ще стигнем, а това океана ли? Морето, я. Да, what? О, котва! А, кателичка! Или зайче, зайче. Не знам, тези пещери са много опасни. Може да си дам малко зор и ако искате по-бързо да превъртим играта, но аз се предпочитам да си дам зор. Така че, по-добре да не бързаме за никъде. Опа! Пляс! Но так, котва, има ли нещо, е? Не, не. Дайте да я взем, не, с нея да се бием. Оф, жалко, че така нямам карта, иначе ако може да си направя някакъв мап да седа къде съм ходил и къде не. Deerskins плюс роб. Аз имам ли Deerskin, бе? Я да видим. Имам Rabbit Fur. Deerskin, че нямам. А, те с моят Тим и Дронинг, за да си ги сложа на стената. А, това е яко. Да. Тъй. Продължаваме на някъде си. Аз в момента си нямам никаква идея къде се намирам. Много съм зле с ориентирането. Видим... Ох, защо герой ми толкова бързо се мори, бе? Из! Няма ли някакъв начин да му тренирам стамината? Трябва да дам малко наркоберите да видите как ще почва да тича. Добре. Сега се бихме само с два канибала. Надявам се да не срещам повече, защото ми писа просто. Ако срещам от уния 15-те крака, просто браво. Те са най-големите изроди на света. Имам чувство, че те са даже по-силни от ония пигито деце бих с него. Напресли боса. Абе, се заме, я да видим какво ще ми дадеш. Нищо. Топка, на която физиката е много реална. О, има зайче! Абе, ще успея ли да те убия с една стрела, бе? Къде отиде, бе, бастун? Къде мога с прицела? Я ставам ли за овец или не? Мач. Е! Той му отхвъркна от тиквата! Бах, това зайче! Значи ако мене... А, кущерче! Трябваш ми бастун! Дай кожа! Значи нямам армор! Не дай бяга! Така, мерси! Жив и здрав! Нищо, че вече си докъде. Абе, я си аскарите. Маймунджалуците от тука. Така. О! Тук какво имаме? О, даната, добре, тук са даната. Поне ще се напомпя. Ох! Тази мрачна планина. Колко мога да нося? Вече имам 4. 5 ли имам вече? 5? Е, вече не мога да носи повече. На мен, често казано, ми трябва часовници в момента. От само часовници, няма колко стенурке. What? Викам, таз изплува само черупката. Аз знам къде има часовници, имам сега не ми се разкарва на там, защото е много далеч. Абе, то с лаптоп не мога да го разбия за нещо. А! Не знам, че мога да разбивам лаптопа за дъно. Той има логика, ма не съм се замислил. Добре. Предния път някъде от тук влязох в някаква пещера. Беше в... Малко по-надясно беше май обаче. Я да видим сега. Тук срещнах и... Не ме виждате, ама тука... This is Sparta!
Slash. Убийте се, убийте се. Ама чакайте по-бавно. Ох, те се нещо много бързат. Аз мога да издам такива звуци. То свърли боба. Още диша. Умирай, бе! Да. И то спогина... Тип израв, my friend, съжалявам. А то с много яко го убих. Добре. Ана на тебе. Птица! Ела ми, бе! Ела ми! Не, папагал, така върни се! Чакайте, трябва да си взема да обикновената баба, защото е по-бърза. Папиретата. Цялото! Чайте, май е там влязох дупка. Поне доколкото помня, не знам. Така. Аз трябва докато не снимам, да си направя къщички или поне temporary shelter и до дупките и в клиповете само да ходя до тях и естествено да ги мачкам. Но преди това трябва да съм си събрал малко повече неща. Да, предполагам, че там беше дупката, в която влязох. И наистина беше някаква много опет дупка. Съм вярвал, че има такива извъртени създания в The Forest, ама явно е имало. Мисля, че са само обикновените канибали. Така. Я да видим. Да. Същото място е и там имаше една дупка в момент. Някъде беше. Зайо. Иди якаш, бе. Така. Ето я. Ето в тази дупка влязох предния път. Така да видим сега тук какво имаме обаче. Какво имаме? Сериозно! О, може! А, густер! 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 Видяхте с периферията! Мръсник! Няма да избягаш! Опитва се той да се крие! Прави се на хамелеон, но не му се получава. Така. Ох, тук смърди не изгнило. Усещам го. Право. Ми бърка в очите. Е, Петре, Петре, не ме виждаш, не ме виждаш, Петре, а така. А, кощерче, кощерче, кощерче. А, той. Изправи се, фак. Абе, трябва да пина нещо, дайте малко алкохол. Така да ми изчисти малко спорите. Ох, тук има още една дупка. Тома е най-съща. Зак! Няма нищо. А, той е у нас голямата. А, тук ако скоча, какво ще стане? Ще пукна, нали? Няма смисъл да скачам. То май не мога да скоча, не знам. Поне в предната версия не ми даваше да скоча. Тук обаче като гледам... Тук обаче ще ми даде. Има някакъв начин да се слезе там долу. Само че не знам как. Добре. Опа. Добре, скачих се. Много опасна тази дупка. Ако се напълни с вода, със сигурност ще скоча. Я да бутнем стола да проверим. Бай, бай, столче! Повече никога няма да се видим. Пускаме се отзад за стола. Ай, трябва да имам тук има алигатори. Или те бяха от... Не, те са малки от другата страна. Там... Ядим се нататък. Имаме време, ще пообиколим. Също аз колкото казвам, че имам време, толкова и нямам време. Затова си дам малко повече зор. Оха, ма. Спокойно, няма да пукнеш. Има такива водородни бутилки или какви са там. Ще ни заредят. Най-тъпото в The Forest е, че не мога да си сейфам играта. Тук трябва да си хора до къщата. О, самолет. Ай, бях тук вече. Да, доколкото си спомням, бях тук.
Дайте пак да наминем. О, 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 о. Ай, не, не, стой, стой, стой. Газ, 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 газ. Ще бяга той. Къде ще ми бягаш, бе? Абе аз трябва да си направя от кокали, бе. Трябва да убивам канибали да си направя от кокали. Мисля, че ми свършат по-добра работа. Абе, то скоро ще се стъмва. Аз тук ще си умра от студ, така ли? Добре, добре. Мадърбордове, флеер гънче. Всякакви глупости, от които нямам нужда. Добре. Ем, пичове, аз мисля до тук да приключвам. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате. Да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Добре, чак с мен. Ще си ми следващия клип. Чао!